И здравейте хора, днеска ще снимаме клип как карам колело и... Как ти се казва канала да ти се абонират? Мустафа Синан. Добре. Аре, тръгваме. Ау. Деца не проведе това в пеща. Да. Тубата ми изкара къла. Да! Ще го качваме. В пускането от тук, от този път, е в неговия канал. Мустафа Синан, абонирайте се. Той сега на качването нагоре ще е в моя канал. Е много топло. Да живее топлото, брат. Сигурно. Едва ли. Давай. Давай, че газ. Чаквайте и други влогове. Да. Чаквайте всичко. Муси, ай в твоя клип, другия път като правим, твоя клип да е влог 1, може да е влог 2. Защото аз го снимам нагоре. Като отивам нагоре, ти го снимаш като отивам надолу. А? Какво стана въпрос? Какво? Снимаме клип, бе, ко? Ние първия влог. Да, знаете. Ако не е един чернък, се върнем хората, ще ги шашим. Бягай. Чаквайте и други влогове. И където може да учим в съседните села. Да. Ще направим специално към черно. Черно. Да, ама времето е много топло. И не става. Надолу ти е хубаво, ама. Да. Хора, ако се мърда камерата, съжалявам, защото го държа. Да, куцам. Как да ти държа телефона и да ти карам колело? Сега си пречта, братко. Тъм. О, стигнахме до магазина. Почти. Още малко стана. Чакайте малко. Да се почуваме. Хора, не забравяйте да харесате нашите видеоклипа. Аре, спрете така малко. Довиждане, хора. Няма още довиждане. Тук си почиваме малко. Да. Бах, топлото е. Много е топло. Има и овце. Опа. И вижте го отблизко. Тъм. Нашите черници, хора, полезна е витамини. От мора. Ето го моето клево. Много е топло.